Колеги, пред вас е Николай Кръгов, старши много на Барос от Бориса Левски. Заповядайте на първо за вашите въпроси. Господин Киров, какво първо не достигна на Барое, защото имахте своите шансове, но не успяхте да се възползвате от тях? Две са нещата, които бяха и като проблем при предния двубой. Много лесно пускаме голове в нашата врата. Първото нещо. Второто, създаваме твърде малко. Значи, търсим варианти. Така, днеска смених и схемата на игра. Да изглеждаме по-офанзивно. Защото трябва да създаваме и повече положение, ако искаме да отбелязваме голове. Но лошото е, че създаде се една хубава атмосфера в футболна, дойдоха хора да гледат матча и не можахме да ги зарадваме. Това е нещо, за което съжаляваме. Понеже вие казахте хора, имаше ли момент, в който вашите футболисти се обезкуражиха, защото последните 10 минути хората започнаха да се тръгват? Не мисля, че могат да забележат такова нещо. Докато са вътре на терена, не е имало такъв момент, но имаме си нашите проблеми. Трябва да гледаме напред с работа да ги разрешаваме. Какво давате това, което Барой се даде в офанзивен план? Беше твърде малко, без точен удар завършихте матча. Търсим варианти, както виждате, и като схема на игра, и като изпълнители. Излизаме с това, с което разполагаме към момента. Определено в атака създаваме твърде малко. Или трябва да променяме схемата на игра, или с тренировъчен процес да постигаме повече в атака. Колко трудно се компенсира това, че не сте водили подготовка, ми заварват отбора по средата на сезона, така да го кажем? На полусезона? Вижте, нашата професия е такава, че постоянно стават тези неща. Неприятен момент е, но няма смисъл да го коментираме. Щом сме поели в този момент състава, значи трябва да намерим начин да го докараме до добро игрово състояние. Кое е положителното, което виждате от тези вече близо две седмици и половина начало на Барой, може да отличите? Днеска бяхме малко по-агресивни като двубой, което беше важно срещу отбора на Левски, което е и хубаво. Има състезатели с добри качества и именно трябва да използваме тези тяхни качества с играта с топка, защото аз мисля, че проблема е именно играта с топка. Знаем как обичате да играят вашите отбори, кога ще видим това и в Барое? Надявам се, колкото по-рано, толкова по-добре. За абсолютно всички ще. Проблемите на Барое в днешния матч дойдоха ли от средата на терена, където трудно опонирахте на съперника? Лично мен ще изразя, че тримата ви полузащитници в днешния матч загубиха дуела, ако така може да го съпоставим с съперниците си. И затова и направихме промяна там на полувремето. Виждахме, че има проблеми в средата на терена и именно затова беше промяната, която беше на полувремето. Няма как да се отреагира, освен с промяна. Господин Киров, като че ли Барое не беше оплашен от Левски? Традиционно труден съперник е Барое за Левски. Не мисля, че отбор като Барое трябва да се плаши от някой. По-неприятното беше, че допуснахме твърде рано гол и там изгубих някъде около 15 на минути. Влезнахме по-късно в матча. Това е нормално, тъй като допуснеш ранен гол, винаги има психологически момент негативен. И там изпуснахме 15-20 минути мисъл от матча. Възможно ли е в следващите дни до края на календарната година на практика да има още нови попълнения, футболисти, които да дойдат на проби, тъй като тествахте през изминалите седмици някои играчи, един сметка днешния вечер дебютира? Много е лош момент, има още един месец реално първенство. И много трудно могат да се намери такъв състезател. Разбира се, ако се намери, ще направим всичко възможно. Изгледахме доста състезатели тук през тези седмици. Момента е най-неподходящ момента да се правят трансфери. Вероятността за грешка е много по-голяма. Сменихте Калоян Кръстев, какво е неговото състояние? Има ли риск? Защото знаем, че оперирате и без това с много малко футболисти на практика следващия мач в петък. Именно затова го замених веднага. Той имаше проблеми през седмицата именно с това место, където почувства болка. Надявам се да се умеем да го възстановим до следващия добой. Стив Трауре и Лукас Мартин се липсаха в днешната среща. Ще бъдат ли на състояние да се завърнат за матч с Пирин? Ако бъдат в добро състояние, ще се завърнат.
така при Тароре имаше един проблем, отсъстваше в тази пауза 8 дена от тренировъчния процес, което за мен беше много несериозно, като поведение негово, поради някакви лични проблеми, така и не можах да ги разбера реално. Той има явно проблеми с професионализма. Но ако подобрят своето състояние, а то няма как да стане без трениране, да, ще се разчита на тях. Благодаря.